Янков. Тодоров. Кремелиев от дясно. Тодоров предпочете да играе с Боримиров. Сега вече Кремелиев. Центриране, великолепен удар на Илиян Илиев и 1-0 за Левски. Минутата е 12-та. Един, бих казал, изумителен гол. Ето, ето за такива изпълнения. Публиката ходи по стадионите. Наистина един гол, който, предполагам, уважаеми зрители, е доставил удоволствие и на нас. Едно изпълнение, за което мисля, че заслугата е изцяло на голмайстора Илиян Илиев. Наистина е изключително, изключително красиво попадение. 1-0 за Левски. По моя часовник това става в 12-та минута на срещата. Добре, с едно докосване Атанас Киров потърси Павлов. Стойчо Илов комбинира с другия силно русокос футболист в състава на ЦСКА. Поредна грешка на Сашо Марков, удар на Никтарски и това е 1-1. Много, много интересно започва този матч. Минутата е 20-та. Размина му се на Александър Марков при неговия първи пропуск, но този път Никтарски бе безпощаден. Ето за това стана дума преди малко. Петарски футболист, който рядко прощава от такива положения. И така минутата е 20-та. Сега ще видим още веднъж повторението на този изравнителен гол. Петър Никтарски и 1-1. Янков към Боримиров. Станимир Стоилов. Хитро подаване към Наско Сираков. Да видим какво ще направи централния нападател на Левски. Димо Момиров посочва бялата точка пред вратата на Ненов. Надявам се, че ще видим още веднъж повторението. Ето го този момент. Да, безспорно, безспорно. Дуспата е точно отсъдена от Момиров. Сираков. И 2-1 за Левски. Безпощаден бе голмайстора на сините. Мнозина от вас може би си спомнят, в миналия кръг Наско Сираков пропусна от бялата точка в матч срещу Ботев Пловдив, но както заяви самия той матча, трудно му е да се концентрира, когато отборът му води с 3-0. Ето, че показа, че когато положението е доста сериозно, както е досега в матча с ЦСКА, той умее да реализира още веднъж повторението. Не улучи ъгъла Румен Ненов и 2-1 за Левски. Това става в 24-та минута на матча. Ако можем да имаме някакви претенции към футболистите, то те са точно от към фактора коректност. Това пък е скамейката на ЦСКА. Видяхте Йордан Филипов, треньора на вратарите, най-близо до вас. Топка за Сираков в наказателното поле. Финт на Сираков. Подаване към Станимир Стоилов и това е 3-1 за Левски. Всъщност може би Боримиров от голмайстора. В купол от играчи не можах. Но голът заслужава адмирации най-вече от към изпълнението на Наско Сираков, който за пореден път доказа, че знае как се надиграват бранители. Сега ще видите повторението на това положение. Минутата е 41-а. Ето подаването към Наско Сираков. Точно така, Даниел Боримиров. Даниел Боримиров е автор на голът. Тодоров. Фаулиран от Мехтарски. Кремелиев отново се е включил дясно. Много активно и силно играе Кремелиев в този матч. Боримиров. Центриране. Сираков удар с глава на Сираков. И резултатът вече е 4-1. Много набъбна резултата в последните минути, но това е израз на надмощието, което сините упражниха след изравнителния гол на Петър Никтарски. Сираков отбеляза гол-близнак с този, който вкара и в пролетния полусезон срещу отбора на ЦСКА. Извиси се над всички. Страхотен, неспасяем удар. Заслугата, разбира се, и на Даниел Боримиров, който светкавично центрира топката, така след като преодоля Войнов. Ето още веднъж Сираков, а топката влезе наистина там, където никой не можеше
да я хване, но тук пък вратаря Ленов. Янков отново. Кременлиев. Боримиров. Към Сираков. Подаване с пета към Боримиров. Удар на Боримиров. И 5 на 1 за Левски. Също един гол. Образец е един гол. Просто бих казал плод на наистина голямото въображение в нападение, което демонстрират сините и особено техният капитан Наско Сираков. Като нямаше какво друго да направи, Сираков хитро с пета, с левия крак, чупна топката към Боримиров и неговия удар направи за пети път Ненов безпомощен. Ето още веднъж удара на Боримиров в долния десен ъгъл. Сега условия за контратака на ЦСКА. Видов потърси Стойчо Стоилов, който обаче се ориентира трудно и веднага даде възможност за ответ на контра на сините. Добро подаване с глава към Златко Янков. И тук е до втора дуспа в полза на Левски. Янков се опита да финтира бранителя на ЦСКА, който пада на земята, спря топката с ръка. Това става в 77-та минута на срещата. Наско Сираков отново ще бъде за топката. Румен Ненов в рамката на вратата. Сираков. И това вече е 6 на 1 за Левски. Един наистина разгром. И отново в другия ъгъл, не в този, в който скочи Ненов. Знаете, до сега състава на ЦСКА има две победи с по 5 на 0. Ето да видим сега. Боримиров влиза в наказателното поле. Поредна опасност. Наско Сираков. Страхотно разбъркане и в крайна сметка 7 на 1 за Левски. Резултат наистина и най-големите привърженици на отбора едва ли са очаквали. Ето че след 26 години отбора на Левски отново успя да постигне 7 гола в вратата на ЦСКА. Автор на този 7 гол стана отново Наско Сираков. Абсолютен герой в мача с 4 точни попадения. Имахме великолепен отбор. 4 месеца преди това ги бяхме победили с 4 на 1. Реално още тогава можеше да се стигне до разгром. Просто изчакахме 4-5 месеца, посъбрахме сили и ги довършихме. Успяхме да подобриме собствения си рекорд от 7 на 2. Мисля, че вкарахме още един резултат.